За старт на откритото държавно първенство за 2016 година, Българската федерация на силовите атлети Ironman избра китния дунавски град Оряхово. Състезанието се проведе на връх Лазаров ден и беше по покана на кмета на община Оряхово, Росен Добрев, а повод беше откриването на обновения парк Централно дере. В него ще могат да се провеждат мащабни спортни културни мероприятия с трансгранично значение. Паркът е реализиран благодарение на трансграничния проект на община Оряхово и кметството Бекет Румъния. Паркът включва футболно игрище, площадка за скейтборд, комбинирано игрище за волейбол и баскетбол, няколко детски площадки за различни възрасти, фитнес на открито, пейки, кътове за отдих, пешеходни алеи сред запазената растителност, амфитеатрална сцена със седящи места, информационен център. Той се намира в центъра на Оряхово и е с прекрасна гледка към Дунава. Първото от мащабните трансгранични събития беше първи кръг на откритото държавно първенство, в което взеха участие и най-добрите сръбски силови атлети, което гарантираше една незабравима спортна надпревара за публиката. Докато организаторите подготвяха сцената и уредите, силовите атлети направиха обиколка на град Оряхово, като посетиха най-забележителните му места. Състезателите се насладиха на гледката от градината, посветена на Дико Илиев, след което минаха през центъра на града и посетиха паметника 1300 години България. Обиколката им завърши в новата зала Арена Оряхово, която приютява традиционния за града спорт бадминтон. Междувременно стотици жители на крайдунавския град се събраха да уважат прекрасната придобивка и да подкрепят силовите атлети. Празничната церемония започна с изпълнението на мажоретния състав при читалище Надежда 1871 Оряхово. Сега е момента да приветствам с добре дошли всички гости на град Оряхово. Уверявам, вие сте в един от най-старите и най-красиви дунавски градове, а по поречето на река Дунав може би е най-красивия. Първата дисциплина първенството беше теглене на трактор с маса 4 тона и разстояние 15 метра за време. Една доста тежка за изпълнение дисциплина поради спецификата на транспортното средство. Жребият определи първи на старт да станат гостите от Сърбия. Първ беше Милан Ранджелович, който трябваше да отъпка пътя за другите атлети в днешното състезание. Ранджелович е един от най-опитните състезатели на спортна клуб Зайчар. Той демонстрира добра техника на дърпане. Добре беше легнал напред, за да използва максимално личното си тегло. Ранджелович тръгна с мощни ситни крачки. Единствено недобрата екипировка му изигра лоша шега. Леко припъзване на маратонките му по терена му косва доста усилия. Затова за упражнението е препоръчително да се използват катерачески еспадрили, които осигуряват максимално сцепление на атлета. Въпреки доста сложната задача, опитът определено беше решаващ в тази дисциплина и Ранджелович успя да задвижи трактора. Другото основно изискване е да запази темпото на дърпане, за да не спре машината, защото атлета може да няма сили за повторно тръгване. Милан Ранджелович успя да дръпне трактора на 7 метра и 30 см. Явно Милан прецени, че е по-добре да запази сили за следващите още 5 състезателни дисциплини, които също щяха да бъдат изключително тежки в това състезание. Втори на старт застана шампионът на Сърбия Дарко Калинович. Той е един от най-добрите сръбски силови атлети в момента. Калинович изглежда беше загубил доста мускулна маса през подготвителния период, но това едва ли щеше да улесни задачата на нашите състезатели. Много убедително тръгна Калинович и големият опит определено си каза думата. Много координирано поддържаше темпото и дори успя да ускори. Умората обаче си каза думата. За разлика от другите превозни средства, тракторът няма тази инерция и атлетите постоянно теглят при съпротивление. Дарко демонстрира изключителна воля и успя да задвижи отново превозното средство, но това забавяне щеше да му струва ценни секунди. Калинович беше първият състезател, преодолял пълната дистанция от 15 метра и взе първото място във временното класиране с резултат от 39 секунди 44 стотни. Трети на стартовата линия застана Милан Краянович, също спортен клуб Зайчар. Изключително лош беше жребия за гостите. Определено не е предимство да стартираш първи на такава тежка дисциплина, но това са правилата на спорта. Краянович е по-добре екипиран от колегата си Ранджелович, също така и с по-високо лично тегло, което в тази дисциплина е голямо предимство, но не успя да се възползва от това. Милан трябва да поработи доста на техниката си. Той тръгна с малки крачки, но не си помагаше с напани и уклони в ляво и в дясно, което е печелищата техника при по-тежки изпитания. Освен това не беше легнал добре напред, което не му даваше добър контрол на тежеста и тя започна да го дърпа в различни посоки, което е голяма тактическа грешка и загуба на сили и време. Доста има да поработи Краянович на техниката си. Освен всичко не използваше достатъчно ръцете си, за да си помогне с теглянето, което също е грешка в конкретното дърпане. Така съвсем логично, Милан Краянович остана с 6 метра и 40 см. Изглежда първото поражение се оказа доста сериозно изпитание за гостите. Първ от българите на старт застана Милен Стоянов, който представляваше домакините в това състезание. Милен направи няколко състезания при най-силните мъже през изминалия сезон. Потренира доста през подготвителния период и определено имаше амбиции за челното класиране.
По-високото му лично тегло определено щеше да му даде предимство в случая. Определено има да работи и той на техниката си и екипировката си. И Милен направи основни грешки, като постоянно се опитваше да тръгне с големи крачки, което го бави и дестабилизира. Добре, че можеше да компенсира с изключителна физическа сила и успяваше да поддържа темпото и да набере добра линейна скорост. Милен Стоянов измина дистанцията за 36 секунди и 7 стотни, с което поведе във временното класиране. Ако изчисти в бъдеще грешните си движения, се очертава доста силен атлет в това движение. Пети на стар жреби отреди да застане Велизар Митов, един от най-опитните състезатели на федерацията. Велизар дойде на състезание, въпреки лекото разтежение на бедрото, което беше направил на тренировка преди седмица. Велизар тръгна като по учебник. Той демонстрира правилна техника, агресивно и динамично задвижи тежеста. Освен това, правилната екипировка, а именно препоръчителните за случая катерачески обувки, му дадоха изключително сцепление. При преодоляването на 6-я и 7-я метър, всички атлети обаче имат затруднения и се налага отново да задвижат трактора почти от стартова позиция. Дърпането на трактора е едно от най-трудните изпитания в силовия многобой. Не поради собственото му тегло, а заради много малък инерционен момент, а специфичните гуми са допълнителна пречка за атлетите. Велизар Митов направи забележително дърпане в този кръг и спря хронометъра на 33 секунди и 12 стотни, което му осигури и първото място до момента във временното класиране. Следващият участник, Николай Ганчев, беше абсолютен дебютант в силовите състезания и също защитаваше честа на домакините община Оряхово. Чест прави смелостта на Николай да се включи в надпреварата. Той не се бе сблъсквал до сега и на тренировка с толкова тежко дърпане. Въпреки това стартира опита си добре, правилно технически и успя да задвижи трактора. Липсата на опит и добра екипировка обаче и при него се оказа решаваща. Николай загуби темпо и направи опит да вкара големи крачки. И той стигна до критичните 7 метра и 20 см, които не успя да преодолее, с което изостана с 10 см от сърбина Мила Ранджелович. Въпреки това Николай Ганчев направи един много добър дебют в силовите състезания. Седми стартира Кристиян Златков, който е един много техничен и добре екипиран състезател. Единствена пречка днес за него беше, че атлета е с най-ниско лично тегло и при това тежко дърпане не беше ясно дали ще успее да компенсира с техника. Много добре стартира, перфектно, технически успя да зададе добра линейна скорост на машината, но и при него 7-я метър се оказа критичен. Въпреки това Кристиян не се отказа и продължи мъжки да се бори с предизвикателството. Много усилия му струваше, но успя да задвижи отново машината и да финишира. Времето на Кристиян Златков беше 1 минута 2 секунди и 57 стотни, което беше трето време до момента. Той имаше най-добрия старт, но не успя да задържи темпото и за това, че се наложи да дърпа няколко пъти от начало, определено му коства доста усилия. Последен, според началното подреждане на старт листата, застана Иван Марянков, който въпреки крехката си възраст е вторият най-силен мъж за 2015 година. През подготвителният период Иван доста е повишил както физическата сила, така и спортно-техническите си умения. Освен това е натрупал и доста мускулна маса, фактори, които определено ще му дадат предимство в този спортно-състезателен сезон. Иван тръгна много мощно, успя да набере добра линейна скорост, поддържаше темпото през цялото време, като контролираше тежеста през цялото време. Иван успя да се възползва много добре тактически, използвайки уклоните на тялото си вляво и вдясно. Иван Мрянков направи най-силното представяне до момента в първенството, като направо отвя конкуренцията и с резултат от 25 секунди и 56 стотни, с което глави временното класиране в кръга на Оряхово. Как се чувстваш? Добре ли ще стартира тази година сезона? Да, мисля, че тази година ще стартира добре сезона, чувствам се горе-долу добре, малко съм контузен, но според мен другите участници не можах да се правят толкова добре, понеже не бяха наведени напред толкова колкото аз. Да, техниката ти е добра, качил си килограми, не знам каква контузия лекуваш, но изглеждаш доста във форма. Еми, изглеждам гордо във форма, но не съм напълно във форма, бях по-добра форма. Пожелавам ти успех, имаш още 5 дисциплини, пожелавам ти да запазиш по този начин първенството. Мерси. Доста тежък старт на държавното първенство. Как се чувстваш? И има още сили, да, тежък старт е, машината е доста тежка, времето също е добро, топло, допълва натоварването. Добре съм, ще видим, има още дисциплини. Състезателите, надявам се да са във форма, да ги победа. Мислиш ли да наваксаш в оставащите три дисциплини? Да, за мен силни щафетите за Рамо. Мисля, че там ще направя профи. Как си? Как се чувстваш в България отново? Давно не сме те виждали. Как беше? Как ти се струва първата дисциплина? Тежка ли беше? Беше тежко, ама добре. За сви е исто. Така, добре.
Втората дисциплина на кръга в Оряхово беше повдигане на локлиф за максимална тежест, като стартово тегло на уреда беше 100 кг. Пръв на старт за това предизвикателство трябваше да застане Милан Краянович, който се курсира последен в дърпането. След кратки технически напъствия, главният съдия даде старт на втората част на надпреварата. Милан направи чисто вдигане. Той имаше малко проблеми с баланса на уреда, но много бързо го преодоля и успя да успокои локлифта. Втори, според предходното си представяне, застана дебютанта Николай Ганчев. Трябва да отбележим, че вдигането на локлифта е доста специфично. Дръжките са поставени перпендикулярно, освен това захватът е отведен на повече от 15 см от центъра на тежеста на тялото на атлета, което доста увеличава усилията на атлета. Ники направи типичната грешка за начинаещите и вместо да постави уреда на коленете си оттам да го изтъркаля по корема си, той вдигна локлифта изцяло на бицепс си, което е груба грешка, защото отнема от силата на състезателя. Не се отказва лесно Николай и реши да направи втори опит. Отново направи вдигане изцяло на бицепс си, което изчерпа и останалите му сили. Напрежението от дебюта и грешките, които допусна не толкова тежеста на уреда, попречиха на Николай Ганчев да запише 100 кг локлиф в актива си. Трети на 100 кг е вторият от гостите Милан Ранджелович. Сръбските атлети доста изостанаха на дърпането, но това беше едва първо упражнение, така че има достатъчно време за обрати в състезанието. Ранджелович направо не ги усети тези 100 кг и той повдигна уреда на гърди изцяло на бицепси, но това не беше сериозна тежест за него, защото оттам го изстреля мощно и стабилно над главата си. Християн Златков също направи перфектен опит на 100 кг. Дисциплината обещаваше да е доста спорвана и интересна. Дарко Калинович също беше убедителен на 100 кг. Повечето атлети приемат този опит като загрявка за по-сериозните тежести. Шести на подиума излезе Милен Стоянов, който направи силно представяне на тегленето. Той също направи успешен опит, като тежеста не го затрудни ни най-малко. И седмият атлет Велизар Митов излезе за протоколна загрявка на тази тежест. И той като предходните състезатели не усети тази тежест. Освен това, Велизар има всички шансове да спечели сърцата на публиката и да грабне наградата на Федерацията за най-атрактивен състезател през новия състезателен сезон. Последен на стартовата тежест излезе Иван Мрянков, който също нямаше никакви проблеми с 100 кг. Следващата тежест беше 110 кг. На нея пръв отново излезе Милан Краянович от гостите. Той отново беше доста убедителен, въпреки че вдигна уреда до гърдите си само на бицепси, което ще го затрудни доста при по-големите килограми. Следващият беше другият от сръбските атлети Милан Ранджелович, който също нямаше никакви затруднения на тежеста. На подиума за следващия си опит отново застана Християн Златков. Той сравнително лесно преодоля предната тежест. Християн доста добре обърна локлифта, но не можа добре да вкара инерцията на тялото. Много малко не му достигна да преодолее горната мъртва точка и да заключи лаките си. Упорите Християн не се отказва лесно, въпреки че знае, че шансовете му при втори опит драстично намаляват. Християн приключи участието си в тази дисциплина с актив от 100 кг. Той беше последван от втори опит на Дарко Калинович, който направи технически чисто и доста уверено вдигане на 110 кг. Следващия поред състезател беше Милен Стоянов, който направи силно състезание до момента. Изглежда Милен доста е тренирал през подготвителния сезон и е повишил значително силата и техниката си. Той правилно подходи към уреда, като първо го постави на коленете си, но изглежда имаше затруднения да го балансира. Милен направи доста убедително обръщане на локлифта, но успя да го повдигне над главата си без никакъв проблем. Без дори да използва инерцията на тялото си, което показва, че доста покачил силата си и има голям потенциал и в това упражнение, ако и чисти техниката си. Велизар Митов отново беше перфектен технически и записа поредния си успешен опит в състезанието. Опитът му беше последен от Иван Мрянков, който направи мощно обръщане на уреда, но във втората фаза вдигането не успя да вкара инерцията на тялото си и вдигна локлифта над главата си изцяло на ръце. Килограмите на локлифта се покачваха през 10 и така следващата поред тежест, която атлетите трябваше да преодолеят, беше 120 кг. За опит на новата тежест пръв излезе Милан Краянович. Килограмите вече са значителни и тук техниката започва да е от изключително значение. Този път Краянович подходи правилно технически, но обръчването на уреда го затрудни. Той не успя да постави добре уреда на гърдите си и се наложи да го обръща втори път, което определено намали още повече шансовете му. Той направи опит да даде инерция на локлифта, но силите не му достигнаха. Така Милан Карянович отпадна от по-нататъчната на превара и остана с резултат от 110 кг. След него на подиумът за опит излезе другият гост от Сърбия Милан Ранджелович. Той беше доста по-убедителен в обръщането на уреда. Мощно го изтласка, но много малко не му достигна да премине така наречената мъртва точка и да стане първият атлет повдигнал 120 кг в днешната надпревара. Не се отказа лесно и Ранджелович направи втори опит, като отново лесно обърна уреда, но силите му бяха недостатъчни за да завърши вдигането. Така той приключи надпреварата в тази дисциплина и остана с актив от 110 кг.
Следващият атлет беше шампиона на Сърбия Дарко Калинович. Той беше доста силен на това упражнение, но да видим дали загубената мускулна маса няма да се отрази на силата му. Дарко мощно направи обръщане на 120 кг. Успя да вкара добре инерцията на тялото си, но много малко не му достигне на него да отбележи успешен опит. Милен Стоянов е поредният състезател на старта. Той отново имаше затруднения с балансирането на уреда. Милен успя да го обърне, но без да вкара инерцията на тялото, няма как да реализира успешно движение на тежеста. Не се отказва лесно и Милен, но трябва да поработи сериозно върху лог-лифта, защото той разчита само на силата на раменния си пояс, което не е достатъчно при по-големите тежести на лог-лифта. Така и Милен Стоянов излезе от играта. Велизар Митов подигна много лесно предходните килограми. По принцип това не е сериозна тежест за него, но и той се оплакваше от контузия в началото на състезанието. Велизар отново направи перфектен технически опит, много чисто вдигане, с което поведе и в тази дисциплина. Последният списък беше Иван Мрянков. Той е единственият, който има шанс да отговори на предизвикателството на Велизар. И той даде достоен отговор на резултата на конкурента си. Така интригата в днешното състезание се завъртя около Велизар и Иван, които станаха в надпреварата, след като записаха по 120 кг. Следващата тежест беше 130 кг и пръв на нея трябваше да излезе Велизар Митов. Тежестите станаха сериозни, но Велизар не показа никакво напрежение. Направи поредното перфектно технически вдигане. Така Велизар отново поведе във временното класиране, а Иван трябваше да го догонва. Иван Мряков изглеждаше доста по-напрегнат и съсредоточен в надпреварата. Той обърна мощно лог лифта, но направи доста голяма чупка в кръста, за да влезе по тежеста и уреда го повлече. Въпреки всичко Иван успя да стабилизира уреда и също записа 130 кг в актива си. Следващото изпитание беше 140 кг. Пръв на него трябваше да мине Велизар Митов. Тежеста стана наистина сериозна и напрежението взе да се отразява на Велизар. Той изглеждаше доста концентриран. Велизар отново направи перфектен опит, без никакво усилие, което разкри потенциала му за доста по-големи тежести. Иван Мряков също изглеждаше доста концентриран. Той е вдигал неколкократно 140 кг на състезание, но се оплакваше от контузия. Иван направи мощно обръщане на уреда, но не можа да вкара хубаво инерцията на тялото си и едната му ръка изостана. Не се отказа, но на такива тежести в повечето случаи повторните опити само изтощават атлета или водят до контузия. Малко не достигна на Иван Мрянков да продължи борбата. Той остана втори с постижение от 130 кг на лог-лифта, като по този начин Велизар и Иван си размениха по едно първо място в двете изминали дисциплини и така реализираха еднакъв брой точки във временното класиране. Много добър старт, много добро постижение в днешното състезание. Как мислиш, колко ти е горе-долу максимума? Получихме нещата при раменете. Максимум е от 200 кг. Този сезон се подготвил добре. Очаквате други състезания, ще видим нататък, има още 3 дисциплини. Ще трябва да ти намерим по-сериозна конкуренция. Замислете се. Точно така. Успех. Благодаря. Браво, все по-добър ставаш. Много добро постижение. Да, мерси. Добро постижение. Не съм много доволен. Моят лог-лифт е по-тесен, този е по-широк. Но това е само оправдание. Трябва да се... Който е първи, си го заслужава и това е. Трябва да станеш малко по-стабилен. Това ти е проблема. Да, и аз смятам, че това е проблема. Ако съм по-стабилен, може да се получи по-добре. Ще доста състезания предстоят, така че мисля, че ще наваксаш. Да, но си по-добра. Успех! Днес добро състезание правиш. Явно си потренирал след участията миналата година. Потренирахме сега четвърто участие. Гледаме се, нали, да се представим по-добре и по-добре да вървим. Получават се нещата с повече тренировки, повече състезания. Успех ти пожелавам. Благодаря.